санкция. Вчера гласувате против замразяването, което е на пазарните им. В момента компанията бива отказана да направи положение собствени. Искам Павел Никол да дойде да каже какво наложи да се скрие от опозицията. Ситуацията, която в момента се случва в парламента, е безпрецедентна. Преди малко Искра Михайлова, предполагам сте чули какво каза, комисия, която е свикана от 9 за 9:10 и която в 9:10 всъщност вече е свършила, защото управляващото мнозинство се е направила тайна комисия на скрито. Но това е най-малкият проблем. Сега ние, че първо трябва да гледаме законопроекта, погледнахме го на бърза ръка, видяхме за какво става въпрос. Става въпрос за кражбата на един огромен актив. Хората, които в момента панически се опитват да предотвратят кризата с горивата, която се задава на хоризонта в България, нямат абсолютно никаква представа какво предстои да се случи след евентуално такива действия. Това, което те ще се опитат да направят, е едно към едно с това, което Европейският съюз се опитва да накара да направи Белгия с активите, които са в Euroclear от вече 3 години насам. Белгия категорично отказва, защото знае каква ще бъде обратната реакция и руската страна категорично е заявила, че ако има нещо подобно с конфискация на нейни активи, без значение дали държавни или частни, ще последва реципрочна конфискация на такива активи в Русия. България има свои много сериозни активи в Русия. Нещо, което нашите управляващи няма да кажат и което няма да споделят по никакъв начин. Има банка, цяла банка, която е собственост на български акционери, на български предприемачи. Има остатъци още от времето на Съветския съюз, където имаме смесени българо-руски предприятия, които продължават дори и формално да съществуват със своите активи, макар и да не развиват в момента никаква търговска дейност. Има и още много други активи, които са на по-дребни собственици, но дребни, пак говорим за десетки и стотици милиони левове. В момента, в който българската държава в лицето на Пеевски и на Борисов посегне на този актив, тя ще създаде много сериозни проблеми. Първо, защото ще бъдат конфискувани българските активи в Русия. Кой ще компенсира българските собственици? Нямаме такава информация, че българската държава ще го направи. За Европейския съюз пък да не говорим категорично. Не случайно поради тази причина Белгия отказва да посегне на активите на Руската федерация в Euroclear. На второ място, нека да не забравяме, че Лукойл е транснационална компания и половината, че може би 51% дори от собствеността там не е руска, а е на една от най-големите транснационални финансови корпорации, ING, собственост на Ротшилд. Там какво ще се случи? Имаме ли представа, че Руската федерация просто заради ситуацията в момента ще конфискува нашите активи, но след това ще има и съдебни дела срещу нас? Ще има същите съдебни дела срещу нас и от страна на ING, които са собствениците на Лукойл. И аз наистина не мога да се представя тези хора, които в момента го правят, престъпниците Пеевски и Борисов, дали са наясно с последиците, които ще последват от техните престъпни действия. Българската държава има ходове, които тя не предприема. Първият ход, за който ние говорим още от самото начало, когато Тръмп обяви санкциите, да отиват и да преговарят с американската администрация. Вие видяхте какво случи с една седмица закъснение, докато Орбан веднага си подготви делегацията и тръгна директно за Белия дом, за да преговаря. Ние една седмица по-късно изпратихме писмо, в което питаме как да питаме. Нали го видяхте това? Изключително унизително. Ние питаме как да питаме. Дори нямаме отговор. Впрочем, какъв по-голям отговор от това, че България вече близо една година няма американски посланик? България също няма и свой посланик пък в Съединените щати. На практика отношенията ни са на точката на замръзване. Вчерашното самопризнание на Бойко Борисов, какъв голям приятел е с Сорос, който пък самият Тръмп е обявил за свой персонален враг, смятам, че сложи не точка удивителна в едно дълго изречение, в което се чудихме как точно ще свършат отношенията между сегашната администрация на Тръмп и българското правителство. Очевидно е, че администрацията на Тръмп няма никакво доверие към това правителство. Втория вариант. Българското правителство да каже, че няма да спазва санкциите. Това също е възможно. Само че естествено няма да го направят. Има и трети вариант. Третия вариант е българското правителство да подаде оставка, защото не може да се справя с ситуацията и да позволи при едни нови избори властта да отиде в ръцете на политическа сила като Възраждане, която може да реши този проблем. Само че санкциите влизат сила на 21 ноември. Няма... Така е, затова казвам трите възможни варианта, които са чисто теоретически.
Първият, вторият и третият са налице. Четвърти вариант няма. Германия Ако българската държава влезе в управлението на Лукойл по този пиратски начин, това няма нищо общо с немския модел, между другото. А разликата е, че говорим за лъжеца Бойко Борисов, за когото английското посолство каза, че лъже, за него ли? Човека, който казва, че никога не лъже. Аз ще ви припомня, че за Роснефт в Германия има изключение. Има ли изключение за Лукойл, госпожо? Няма изключение. Извинявайте, ама би трябвало да сме се научили вече, че когато Бойко Борисов каже добър ден, първо трябва да гледаме слънцето, да видим дали е ден, за да се уверим. Човек трябва да проверява някакви такива неща. Така че вариантите са тези. Ако българското правителство предприеме тези действия, които в момента очевидно панически от вчера за днес, даже според мен от тази сутрин за тази сутрин предприемат, на практика те ще предизвикат много сериозна криза в нашата държава. Нали не си мислим, че собствениците на тази компания, контролиращи 6% от световният оборот на нефт, петрол, нефтопродукти, горива, смазочни материали, така просто ще штракнат с пръсти и ще отминат с лека усмивка това, което се случва в България. Тези 20 милиарда дълг, които в момента предвиждат, 21 милиарда дълг, които в момента предвиждат да теглят, ще ни се видят като... Не знам какво ще ни се видят в сравнение с това, което ни очаква след това. Защото ще има искане за компенсация, ще има искане за претърпени щети, ще има искане за пропуснати ползи. Това ще бъде перфектната буря, която ще унищожи финансите на държавата. И фалита ще ни чака в рамките на месеци, не на години. Това, което тези хора правят в момента с комбинацията с вкарването ни по незаконен, по фалшив начин в еврозоната. Няма, казвам ви го като историк, за последните 14 века, откакто сега 632 година основа на българската държава по времето на Кубрат, 2032 година, ако добутаме до тогава, ще имаме 14 века държава. За почти 14 века българска държавност в Европа няма случай на толкова мащабно, крупно национално предателство, извършвано от една престъпна шайка. Просто няма. Това даже не е шайка, те са двама души. Единия марионетка на другия. Така че ние още веднъж повтаряме. Най-доброто решение, което може да се случи сега в момента е, вие казвате, да, няма време за евентуални нови избори и всичко останало, защото 21 ноември са 2 седмици. Само че в момента, в който подадат оставка, те могат чисто морално тогава да кажат, че вече не носят отговорност и да дадат възможност ние да започнем да водим преговори. И сега ще ви кажа това, с което ще приключим. Ние ще направим всичко необходимо като политическа сила, макар и опозиционна, все пак най-голямата опозиционна сила, ние ще направим всичко необходимо и ще започнем да търсим контакти, да водим преговори, да видим дали не бихме могли по някакъв начин да помогнем в тази ситуация, макар че ние не управляваме държава. Но ако българското правителство действително мисли за България, най-доброто решение, което може да направи сега е да подаде оставка. Защото ако граждани управлява държава, проблем с Лукойл няма да. Благодаря.